Двобоят се играе на терена с изкуствена настилка, намиращ се северно от градския стадион. Гостите откриха резултата чрез Георги Куртев в 25-та минута. В даденото продължение на първото полувреме Куртев вкара второ попадение за 0 на 2. През втората част гостите от Пловдив отбелязаха още две попадения. В 55-та минута след центриране от корнер Йордан Хърков направи резултата класически. В 70-та минута от Дуспа Куртев вкара трети гол за своя сметка и четвърти за Евроколеж. По-слабо няма как да се представим. За мен това беше най-слабия ни матч и съжалявам, че това, което говорихме преди матч, трябва да бъдем агресивни, ни го показа гостуващия отбор, за съжаление. Така че само може поуки да се взимаме и трябва много работа. А предстои ви матча Спартак Пловдив, ще направите ли някакви промени в състава, за да се умеете да вземете точка или максимума 3? Със сигурност. Много съм разочарован от целия отбор. Но ако ни започнем да мислим вътре на терена и това, което се е дарено като задачи, защото нито един не изпълни това, което има поставено тактически задачи има в футбола. След като не изпълняваме и целият отбор да смениш, просто трябва който влезе да изпълнява тактически задачи. Иначе няма как да вървим нагоре. В следващия кръг на 3 октомври в ЕК Стара Загора гостува на Спартак Пловдив.